Здравейте, аз съм Васил Левски. Роден съм на 18 юли 1837 година в Карлово. Моето истинско име е Васил Иванов Кунчев. Не избрах да се наричам Левски, което означава сила и решителност. В младостта си се обучавах като такач. Но после станах монах, но не бях само монах. Имах и по-големи цели. След време изоставих манастира и се включих в революционното движение. Създадох тайна мрежа от комитети из цяла България. Пал съм гладен, по мелници, но никога не предадах отечеството. Съжаление обаче, на 18 февруари 1873 година бях предаден и заловен от турските власти. Бях обесен край София, но не предадох никой и поех отговорността за себе си. Аз доказах как трябва да се борим за свободата, затова хората ме наричат апостол на свободата. Здравейте, аз съм Христо Ботев. Роден съм на 25 декември 1847 година в град Калофер. Започнах образованието си в родния си град, а след това продължих в Одеса, където срещнах нови хора и нови идеи. Въпреки че съм от семейство на духовници и учители, още от ранна възраст аз усетих нуждата от промяна в родината ни. Затова заминах за Румъния, където се запознах с Левски и Каравел. Хора с общи интереси като моите. Там писах статии, вестници и стихотворения, с които накарах хората, мои сънародници, да се борят за свободата. Включих се в революционна дейност, която за съжаление беше неуспешна, но въпреки това аз и мои другари продължихме борбата за свобода. Капитана на кораба Радецки да промени маршрута си и слязахме на българска земя. На Врачанския Балкан се бихме с турски войници, където за съжаление на 2 юни 1876 година аз загубих живота си. Здравейте, аз съм Паисий Хилендарски. Роден съм през 1722 година в село Белица, близо до град Гоце Делчев. Прекарах младостта си в родния край, но до търсене на духовно развитие и знание, аз избрах да стана монах в Хилендарския манастир, Гърция. Там през 1762 година написах история славянобългарска, за която смятам, че е мое велико дело. В тази книга аз се опитах да разкажа на българите за нашето славно минало и нашето величие като народ. И за това, че ние не трябва да забравяме корените си. След това започнах да разпространявам книгата и българите започнаха да усещат нуждата от това да бъдат освободени. През 1773 година аз умрях, но моето дело не умря. Здравейте, аз съм Олег Константинов. Роден съм през 1863 година в Свищов. Завърших право, а след това се завърнах в България, за да се занимавам с обществена работа. Писател съм, журналист и активен общественик. През живота си съм се старал да бъда честен и открит, но и да показвам проблемите на времето с ирония и хумор. Известен съм с произведението си Байгани, в което описвам един типичен българин годините след освобождението. И Байгани е тук. Ого, здравей, Алеко. Ти значи пишеш за мен. И не си ми направил герой или нещо такова. Ами не е точно герой, Байгани. В моята книга ти не си нито лош, нито добър. Чрез твоята история искам да покажа какво се случва, когато един човек живее само за себе си и пренебрегва всички останали. Ти си като огледал на нашето общество, Байгани. Значи съм като един пример за всички, какви не трябва да бъдат. Така ли? Дали знаеш, че човек като мен и като чаша с вода, винаги наготово и да се разбере с всички. Чудесно, но ти, Байгани, си човек с интересен характер. Какво мислиш за идеята ми да опиша твоите приключения? Ами хората като мен не са ли най-интересни за описали? Много са, така да кажа, обикновените хора. Аз съм уникален. Именно, ти си истински българин, Байгани. Но понякога си леко самонадеян. Какво? Вярно ли е, че опишеш да се хвалиш без да се замисляш какво казваш? Хваля се. Няма как да стане иначе. Ако не си го направя аз, няма кой друг. Байгани, ти как виждаш България след освобождението? Какво ще направиш за бъдещето на родината си?
Ще си купя много земи, ще построя фирми, ще закарам по света, ще се срещам с велики хора и ще разправям колко добре съм се живял. Но това е много егоистично, байганя. Нужно е да покажеш отговорност към хората около теб. Каква отговорност, нали е важно да се взема парче от ваницата? Аз съм Райна княгиня. Родена съм на 18 януари 1856 година в град Панагюрище. По време на априлското въстание бях избрана да ушия знамето на бунта, а докато се борих за свободата на България, аз бях хваната и затворена в затвор, където бях подложена на тежък тормоз. С помощта на европейски дипломати аз бях освободена и изпратена да уча в Русия, където 3 години по-късно след това се върнах и бях първата дипломирана акушерка в България. По моя инициатива беше построен майчин дом в София. Много по-късно, през лятото на 1917 година, аз напуснах този свят, загубил представа за реалността. Аз съм Йорданка Филаретова. Родена съм на 19 март 1843 година в град София. Съпруга съм на просветния деец Сава Филаретов. Учила съм в девическото училище в София и съм участвала в тайния комитет, създаден от Васил Левски. По моя инициатива през 1869 година бе създадено женското дружество Майка, а през 1893 първото средно стопанско девическо училище княгиня Мария Луиза. През целия си живот съм се занимавала с обществена и благотворителна дейност.